100% не ти се дават 2000 лева за преса за коса, но искаш да имаш този блясък. Тази легендарна преса за коса вече е спечелила сърцата на хиляди професионалисти в козметичния бранш и се превърна в безспорен бестселър. Може би защото с нея можеш да правиш всичко. Да изправяш косата си само с едно минаване, да си правиш терапии чрез топлинно вграждане на продукти за максимални резултати. И също така можеш да си правиш и кадрици, които да издържат цял ден. И всичко това с температура с 30 до 50 градуса по-ниска от стандартна преса. Инфрачервената преса на Upgrade загрява косъма отвътре навън, без да го дехидратира и изгаря. Особено подходяща е за дами с тънка, изтощена или увредена коса, защото не изисква повторение. Само едно минаване е достатъчно, за да направи кичура блестящ, гладък и перфектно изправен. Това е твоята нова най-добра приятелка, която ще ти спести време за оправяне и ще предпази косата ти. А междувременно ще ти придаде онзи вау ефект. Има я в слим и ларч размер на плочите, според твоите предпочитания. И ако я вземеш още сега, следващия път ще знаеш защо получаваш комплименти за косата си.